За беги вокалките, страхотни са! Колко остават още, кажете ми? Остават още броени секунди, Васко, остани с нас, пожелай на хората от все сърце за 2012-та, да им се случват само хубави неща от човек като тебе, с такъв невероятен микрофон. Няма как да не им се случи това. Искам да ви пожелая наистина да бъдете здрави, да бъдете усмихнати, малко повече да се обичате през новата година, защото има защо. И да помогне на планетата Земя да остане такава каквато е, защото наистина това, което се предвещава, дай Боже да не се случи. Наистина с новата година да станем малко по-добри, по този начин ще помогнем на света. Благодаря ви, дами и господа, още веднъж. Аплодисменти за Васил Найденов, за балет Бега Джуния, човеки вокалните, ние няма да те пуснем, защото с теб ще посрещнем 2012-та, която идва само след броени минути. Искам да пожелая на всички хора от все сърце, това вече е изцяло извън целия сценарий. Само да ви кажа, че няма такова усещане да стоя пред толкова голяма публика, толкова положително настроени българи. Ръцете горе, хора, аплодирайте сами себе си! Аплодирайте сами себе си! Това е положителната енергия, която се връща само при вас, да не знаете! Само броени секунди остават до посрещането на 2012-та. Да си пожелаем нищо лошо, да не ни се случва в главите. Само хубави филми, нали така, Васко, защото ние си ги правим филмите. Ние трябва да се направим това най-хубаво. Ние трябва да се направим филмите, те да са ни чудесни. Съгласен ли е моя съпруг? Искам да кажа, че всичко зависи единствено и само от нас. Нека да приемем светлината да мине през нас и да бъдем най-големите винаги, защото всичко е в нашите ръце. Само вижте малко е часа, направи си часовниците, ръцете горе, настроението на 6, защото само след няколко минути ние ще посрещнем 2012-та. Искам да пожелая да благодаря на всички хора, които дойдоха на тази вечер на Ватенберг, да бъдат здрави, да бъдем все така спокойни, да изглеждаме толкова щастливи и доволни. Това е най-важното. Аплодисменти за вас самите! Браво! Браво! Това никак не е малко. Затова всички ние трябва да ви благодарим за това, че бяхте с нас толкова време. И ще останете сигурен за много голяма част от вас. Благодаря ви за това, че ни поддържахте през цялото време, че бяхте усмихнати. И това никак не е малко. Благодаря ви още веднъж, дами и господа. Само погледнете сега към тази сцена, погледнете към тази видеостена. Съвсем малко минути остават до 2011-та. Искам да изпратим и изобщо повече да поглеждаме към нея, защото трябва да сме устроени да погледнем напред към 2012-та, която ще бъде чудесна според мен. Година, в която толкова неща се казва, че минало е. Всичко да приемем, което е минало лошо в годините. Нека да приемем, че всичко, което е станало зад нас, и икономически, и политически, и сексуални кризи. Нека да бъде зад нас, да загърбим всичко това, да почнем от едно ново начало. Дай Боже да бъдем на световно. Уважаеми, остани с нас. Една минута остава до 2012, уважаеми дами и господа, айде на всичките горе! Това да влезем заедно тук, сега че срещу 2012 тук до светената, да се погаде Силви. Ръчичките горе, пригответе се, нека да погледнем към видеостената. Гледаме напред към вас, вие се подгответе да броим заедно, само след секунда. Готови ли сте? Дами и господа, Бог да благодаря!
Pie, Pie,